Ета продадена, но още няма хотели тук, така че докато ги няма, сега има други неща да правят. После ще дойде момент, където ще ми спаднат от тук парички и ще си... Значи ние точно как си тръгваме септември, започват и докато дойдеш май месец до година, вече ще започне. Така си мислиш ти? Така го виждам, че ще стане. А защо? Защото вече е продадено. Ама това нищо не означава. Как да не означава? Тя е земеделска земя. Каква земеделска земя, бе? Ти в коя държава живееш? Значи какво означава, че няма държава, така ли? Чакай бе, то да беше и резерват, пак същата работа. Купено ли е, твое, строиш? Да. Строиш. Снимаш ли? Ами ето, това е... Голяма част от хората си мислят като него, една част от хората. А ти, я кажи ти как Обаче аз не мисля така. Да, бе, искаме да чуем ти как мислиш. Много хора си мислят, че вече когато е купено... Така ми свети слънцето. Нищо. Добре, може и без очила. Много хора си мислят, че когато вече е купено и когато земята вече принадлежи на някаква частна фирма, тя ще бъде застроена. А всъщност не е така, защото има и друга част от хора, които пък се опитват да не стане по този начин. Да се съхрани такова, каквото е. Протести ли си представяш? По-скоро някакъв вид гражданска позиция. И тук работят ли тия неща по тия ширини? Да. Не съм забелязал до сега нито веднъж. И ще ти кажа защо. Защото преди 3 години, малко по-нагоре, имаше един проект за 100 къщи, който вече ще да е факт. И тогава обаче дойдоха писма и хората подкрепиха. Това са едни писма, поне 4, не местни, от цяла България. Гражданска позиция, с които това нещо на едно обществено обсъждане в село Горица получи не. И в момента все още няма тези къщи. Значи това означава, това, което исках да кажа всъщност и да казвам, че хората са много важни. Ако хората повярват и вярват, че това място ще остане такова, то наистина ще остане. Значи не е само до вяра, скъпа, защото и до работа. Такива момчета, като Черепа, кмета на Москва и другите симпатияи, на които не знаем имената. Какво можем да правим ние срещу тях? Можем да кажем мнението си, а това не е малко. Мнението си не спираме да го казваме. Нали, това е смисъла, да се запази свободата и красотата. Нали? Да, така, аз участвам, пишиме 2 пъти. Тогава? Пишиме 2 пъти. Участвам. Тогава обаче съм песимистично настроен. Затова правим този филм, да разкажем на хората какво ще се загуби. Ще се загуби единствения нормален плаж по Черноморието, хора. Не знам дали зад мене се вижда, това е август месец, момента в който е най-пълно Карадере. Най-много палатки, най-много кемпове, най-много хора, най-много деца. През останалото време обаче Карадере е един празен плаж, на който няма никой. Това, което се опитва да стане, да мине като приоритетен национален проект такъв проект с приоритетно национално значение, което е много точките, че всъщност ще създава благополучие и работни места на региона и ще го облагородява и така нататък. Аз не мисля, че това е достоверно и не е издържано по никакъв начин. Надявам се местните хора да го разберат, изобщо тези хора, които тук ще живеят, защото когато стане комплекс от затворен тип, той е единственото, което всъщност ще предлага като работно място, е камериер, пазач, такива нископлатени длъжности. Няма да има какво още може да се получи като работно място, принципно. И в едно село, в което примерно местните коренни жители на Горица, те местни, регистрирани са вече, наброяват някъде около 52 човека, от които примерно 38 са на преклонна възраст. Нали, за какво говорим? А пък в Бяла, също Бяла е 2000 град, даже и по-малко не знам, който голяма част от хората, голяма част работят във Варна. И въпросът е това, че то ще има много малко работни места, за които тези местни хора се конкурират с хора от цяла България, които ще дойдат на интервюта за работа. Да, по-скоро е интересна група от хора, която иска да направи това нещо и да печели пари, които надали ще се вливат и в общината също така.
Може би някакъв вид данък ще се плаща, но той няма да е достатъчен. Да не говорим за всичкото нещо, което трябва да се случи, за да се случи този проект. Това е една безкрайно голяма инвестиция за построяване на цялостна инфраструктура. И това нещо също хората се надявам да го осъзнаят, че ще дойде от техния джоб, от данъкоплатеца, българския данъкоплатец. Той ще построи да има път тук, което е много не е ефтино, нали, да се направят пътища. Това са една изключително скъпа инвестиция. Да има канал и вода, да има пречиствателна станция, да има всичките необходими неща, които изисква един комплекс, който е все едно построяваш един нов град. Разбира се, и сега, в момента както има хора, това не изключвам, че има проблем на Карадере в момента от гледна точка на това, че няма питейна вода. Или повечето, по-големия проблем е, че примерно няма, да речем, обособени места за тоалетни и така нататък. И боклуците, разбира се. Но голяма част от хората, които са тук, все пак са осъзнали, че смятам, че може да намери някакво разумно разрешение и да се работи заедно с община, заедно с подопечно в момента Министерство на регионално развитие, защото плажа всъщност е като държавна собственост, е под тяхна егида. И да се търси диалог, за да се случват нещата, да се получи един, може би така наречен див къмпинг, да речем, или нещо, а това, което е, може би, за мен пък е моята мечта, е да бъде обявено за резерват. Това, което всъщност се говори и заради което има мораториум, да са всички такива диви местности, диви плажове, останали по Българското Черноморие, да станат национален парк Българско Черноморие. Което е, може би, една от най-големите ми мечти. Това би било най-хубавото, разумно решение за бъдещето изобщо на България.